Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блеслав, добре дошли в нашия канал и новите ни специални видеа за стихиите, нови 4 видеа, в които ще ви изненадам с това, че ще ви дам основната енергия за любовния ви живот през месеците януари, февруари, март, април, май и юни 2020 година. И в общата енергия ще се опитам да ви дам съвет какво ще се случи през тези месеци и евентуално как да реагирате. Общо взето каквото дойде от енергията за вас. Сега сме на земните знаци, т.е. на стихията Земя, Телец, Дева и Козирог. Земята е стихията на конкретната дейност и сега ще видим какво ще се случи. Напомням, че има видеа за стихиите, които са за това какво ви очаква през ноември, декември и януари месец. Така че ако не сте гледали тези видеа, които са подробно разгърнати, може да ги видите в папката с стихиите. Нека да видим сега каква ще бъде любовната енергия от януари до юни за всички земни знаци. Януари, февруари, март, април, май и юни. Сега ще разберем какви са посланията на енергията за любовния живот на всички земни зодии. Започваме с януари. The Hanged Man Milimoi. В този дек се казва The Hanged Woman, т.е. висящата жена, което е много интересно като название. В другите декове висящия мъж или човек, а тук е висящата жена. Имаме, че някакси ще си почивате по-скоро в месец януари. Няма да ви е толкова фикс идея да търсите любовта или да напредвате в любовен аспект. Просто ще се отдадете на един рестарт за себе си, на една почивка, на едно заслужено така медитиране и разгръщане на вашите вътрешни желания и купнежи, да намерите себе си, така да кажем. Това е енергията за януари, която по-скоро бих определила като любов към себе си. През февруари месец Five of Wands, мили мои, през февруари месец имаме някакво състезание, може би за сърцето на някой човек, който вие цените, или състезание за вашето сърце като цяло. Но Five of Wands е енергия, която е конфликтна, енергия обаче, която е и огнена, т.е. ще има за някой от вас усещам като много така силна, енергична любов, която ще е обаче базирана и на конфликти. Тоест, разбирате ли, този момент, в който двама човека постоянно се карат, но имат много силна страст един към друг. Така че това до една степен ще ви притеснява, до друга степен ще ви кара да се чувствате още по-привлечени от този човек. Но говорим за една, бих казал, до някаква степен нездравословна енергия в февруари. Я да видим март. Темперанс. В март месец имате нужда да балансирате себе си, да балансирате емоциите си и да проявите търпение. Търпението за всеки ще бъде под различна форма. За някои от вас ще бъде лечение на сърцето ви от някакви ситуации, които не са ви били приятни, как например в февруари имаме конфликтната енергия. В март месец имате, така да се каже, да намерите своят вътрешен мир и баланс. Тук в януари, февруари и март, специално за земните зодии, виждам едно преосмисляне вътрешно и едно търсене, така да кажем, на правилната посока и проявяване на много голяма доза търпение и мъдрост. Нека да видим в април месец.
Ace of Pentacles. В април месец имаме поставяне основите на стабилно ново начало. За някои от вас това ще бъде връзката, която сте мечтали, която сте искали. Най-после да получите, така да се каже, шанс да имате стабилни отношения, в които да не се притеснявате какво следва, а просто да се отдадете на себе си. Един на друг имам предвид с партньора. Ace of Pentacles ни говори за много хубаво ново начало, за много хора това говори за сериозна връзка, която да започне през месец април. Или ако до сега сте имали връзка и тя не е вървяла, то в април месец тя да стъпи наистина на едно ново ниво на растеж. Така че април месец дава, че ще бъде прекрасен за вас в любовта. Нека да видим май. Май имаме силата, събирате сили и кураж за това да се гмурнете в живота и най-вече в любовта. За много от вас, които сте отлагали решения, най-после в май месец ще намерите сили да действате и да вземете правилните мерки, за да постигнете своя успех в любовта. Кураж, сила, успех, да отидете и да завоювате това, което желаете. Вие сте смели, вие сте буквално в силата си. Отивам, няма значение, губя или печеля. Аз ще опитам, защото знам, че имам потенциала да успея. Това е силата, това е куража в май месец. Нека да видим юни. Юни месец имаме Eight of Cups, напускане на някаква ситуация, която не ви служи в любовният живот. Това ни говори за оттегляне от нещо, което така дълго време сте мислили, това ли е моето нещо или не е това моето нещо, и съответно си правите своите изводи. Но категорично говорим за внезапно напускане през юни месец на ситуация, на конфликт, на проблем, на човек, който вече разбирате, че не е вашата посока, и смяна на посоката на любовният фронт. Като цяло се очертава за земните зодии интересен период, в който бих казала, че повече ще търсят себе си и ще намират начини да се самоизразят, отколкото да градят някакви кой знае колко сериозни отношения. Най-сериозни отношения виждам, че може да се изградят през месеците април и май, и на база на това, което сте изградили през тези два месеца, през юни месец да решите дали това ви удовлетворява, дали оставате или си тръгвате. Това е като цяло така общо маркиране на енергията за земните ни стихии, за земните зодии през периода от януари до юни 2020 година. Пожелавам ви успех и много любов, и ако това ви резонира, натиснете бутонче лайк и се абонирайте за канала. Изгледайте и останалите видеа за стихиите. Благодаря ви, че бяхме заедно. Прекрасна вечер. Blessed love!